Сутринта започна премахването на незаконни постройки в циганската махала в Старозагорския квартал Кольо Ганчев. Те се намират на територията на общински имот, който е около 4 декара. Срокът за доброволно премахване на общо 48 постройки, изградени незаконно, е изтекал от една година, съобщи началникът на отдел контрол по строителството към община Стара Загора Ангел Стоманярски. От тях 24 са били премахнати доброволно от собствениците им. През месец септември направихме констатация, че 24 къщи останаха непремахнати. Предупредени са хората, че трябваше да си ги премахнат, не ги премахнаха. Днеска пристъпваме към принудително премахване на 24 къщи. Около 40 човека са обитавали незаконните строежи. Те събраха вещите и покъщнината си на каруци и напуснаха квартала. Някои от тях са заявили, че имат интерес да закупят земя тук и да построят къщи по законов път. Те пожелаха да им бъде предоставено на същото място имот. Съгласно закона, трябва първо да бъде премахнат незаконния строеж. Ние в момента правим парцелиране на имоти тук и след това общината на търг ще продава бройките имоти, колкото излязат вече съгласно плана, ще бъдат продавани. Припомняме, че през последните години бяха премахнати 70 незаконни постройки в квартал Лозенец, където предстои трети етап по премахване, който предвижда събарянето на още 56 къщи.